Ти как се чувстваш? Навлизаш ли вече в оптимална форма? Защото всички знаем, че наистина дълго време прекара в лазарета. Това обаче като че ли изглежда в миналото. Благодаря за гола. Моите близки как комуникирате? На английски как? Това треньора ще го измислят, те ще кажат как да... Но смисъл центрирания някакви. Те знам. Как чувстваш в Славия вече? Чувствам се добре. Отбора върви добре, мога да кажа. И... Види да сменил този красив гол за попадение срещу Зимко? Да. Не знам.